Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Иванатор БГ и в този клип ще играем FaceLab. Както виждате, това е лицето на Мона Лиза. А това съм аз на лицето на Мона Лиза. Готино, нали? И така, да. Виждате ми лицето. Сега не ме го виждате. Сега го виждате. И сега не го виждате. И сега аз съм на кон. Да, и ще почнем. Извинете. Това го направих без да искам. Доста съм красив. Аз съм като ритъма, аз съм стара дядка. Да. Мяу! Anybody, oh, it's fantastic, mama-tastic, ain't it just my play, I'm just run away, it's fantastic, fantastic, хихи. Сега така е по-готино, нали? И по-добре не играйте Roblox, защото е една ступена игра. Slow motion, точно е. И сега ще напишем чао. И това беше от мен, Иванатор БГ. По-добре си изтеглете това приложение. Казва се FaceLab Live. И абонирайте се за канала ми. Пишете долу в коментарите, лайкайте ми всеки клип. И другите Константин БГ, Теслай Брод БГ и Давид Павлов и моя канал, естествено. И сте 8 бро.